местните хрътки, къдещо може, защото каза, че ще е топло 10 градуса, обаче термометъра друго показва. Ето Шалчи се е свежил на ушичките. Да, вода все още е налива, защото е течна, след малко може и да не е течна. Но днеска е разконцентриран. Днеска му е студено. Какво става, моето момче? Този връх тук. Дунино куче. Дунино куче, да. За Дунино куче тиквен медал. Так. Ти понеже се качи първи, признавам. Да се обърна да се види хубаво какво ме награждават и те срам. Първо място. Второ място. Не може да има само първи. Другия път искам нещо за пин. За изкачване. Ще е интересно излитане. Тази посока излитането е към клековете, за да може, ако се подхлъзнем, да оцелеем някакси. Това е котишки чао. Так е интересно място, кончето и най-накрая кутело. С теб съм се качил! С теб ще сляза! Супер! Ео! Ео! Това е реличката. Ето откъде излетяхме ние. Пиринчето. Ето там Тодорчица. И долу Банско. На котето къде отидем? Къде се сниши?